Да продължиме това, което започнахме за поколенията. Да. За това, че бабите и дядовците, като те видят с татуировка, си мислят, че си затворник. Което, не знам, от комунизма тогава не е имало... Що е било табу това нещо? Ами, точно това е. В смисъл, културата много далече е била. В смисъл, то започва най-вече в Америка заражда тая култура, може би 1800 и някоя година, 1900 и някоя, нали, от тогава почват така и с статус студия като цяло, като бизнес и като нещо, което не е просто да си го правят в казармата или в затвора с някаква цел. И може би от това и да. В смисъл, доста сме били назад, въобще не сме чували за това нещо. Правили си го, сега като се върнем назад и ако имаш някой дядо, който е с татуировки от казармата, примерно, правят се някакви такива знаци, колкото да... Един вид показват, че са били част от някоя рота, от нещо такова. Имаш ли дядо, който... И двамата ми, всъщност не, единия ми дядо, той има просто Точно, няколко надписа и тука, само че другия, той тук на цялата си гърда има един орел, който вече е заприличал на гълъб, но това няма значение. Да. Има го и това. Тогава и аз, така съдейки, защото и моите дядовци и те са така, тук един има една русалка на гърдата. Една русалка и така, връщайки се назад, като гледам техните татуировки, пък и вече на малко следващото поколение, вече бащи, чучовци, които са около 50-60, нали, тя го виждам, все повече се заражда това, не само, нали, просто с цел знак и нещо да се направят като символ, ами се впускат малко по-артистично вече. Художниците от казармата са впуснали, сега ще нарисувам тая картинка, тук вълк ще направя, тук така. Повечето, както съм чул, защото в професията, честно казвам, се е случвало много, примерно, дори някой на моите години идва, татуира се, от него вижда баща му или чучо му, надъхва се и той, има стара татуировка от казармата, идва, закривам я и като съм се говорил с тия хора, повечето казват, нали, напиваме се, сядаме една вечер, по този начин са забавлявали и там, да пияно колко татуировки са си правили в казарми, в такива неща и така. Само за така цял са живот. зародили, да. Добре, а това за иглите вярно ли е? Кое? Защото с някаква нажежена игла, помастило и звучи супер странно. Защото сега реално машинката сега пак си има игли. Да. Но не мисля, че бъркат колко една игла ти нормално би ти бъркнала. Вярно се на 100%. Най-малкото, като съм се говорил с така по-стари татуисти, говорим татуисти с 20 години стаж или поне 15 години стаж, всички казват, че в началото почват така, в смисъл нямало още в България магазини за тату-консумативи, нямало е нищо, кой откъдето вземе някъде от чужбина, например нещо се намери. Другото всичко е самоделно, машинка самоделна, иглите си ги правят от струни за китари, заточват, поят ги, всякакви такива неща, които изцяло си ги правили, да. И това звучи ужасно. Старта е бил много по-труден, отколкото сега. Сега взимаш си един пакет за $100 от AliExpress, стартов пакет за всичко и почваш. Там всичко трябва да се направиш сам. Тия сигурни не са сигурни. Ами да, ама той пакетите. И струдата от китарата и тя няма да е много сигурна. Така че да. Бе, струни от Китай. Много мизерно звучи. Ама не, реално кой каквото има. Да си направиш някакъв тату. Ама не, винаги съм чул как бачка това с наслагването отгоре. В смисъл, примерно, направил си от казармата русалка и искаш да я преобърнеш в орел или в викинг, не знам. Да. Ами, то е на няколко фактора. Сега, ако рисунката е направена нормално, говоря, няма супер дълбоко набиване, което пък някой път, ако се наслои прекалено много на едно място, става релеф на татуировката. Не знам дали се забелязвал, доста стари татуировки, примерно той има някакъв знак, обаче контура е релефен. То не е гладка кожа, примерно както виждаш моите, нали. Изцяло с никаква разлика от другата ми кожа. Част от... Да, точно. Ами има и релеф. Той релеф няма как да се скрие. Повечето пъти при някакви такива стари татуировки си остава релефа, отгоре се закрива просто визуално. И най-често се закрива с нещо по-тъмно. В смисъл, просто като е равно
и примерно има един знак, така може да се разиграе горната картина с детайли, с тъмнина, с черно, за да покрие визуално цялата или поне да не си личи. Защото всичко може да се вкара, така че да не си личи. Примерно, много чест пример за cover-up е име, което искаш да закриеш. Едно перо отгоре, което ресничките от перото влизат с линиите на името и става доста добре, ако се направи както трябва. Ако се набие плътно мастилото, става неразличимо. В смисъл, ако не знаеш, че е имало там име, най-вероятно няма да разбереш, че е имало нещо и че е покриване на стара татуировка. Но то това реално има ли... То ти така или иначе в собственото си съзнание ще знаеш, че там е било старото нещо. Да. И- Ами, да ти кажа, не е особено. Ако се закрие добре, ако не ти прави впечатление, защото лично по себе си имам закрити татуировки, ако се сетя за тях, тогава се сещам. Не, в смисъл... Иначе не ти прави впечатление. Да, гледам с новите татуировки отгоре, нищо не се личи, не ми прави никакво впечатление. Ама, то... Не знам, защото... Странно е. Чувал съм всеки изручени с закрити татуировки. Ми бяха разказвали за една индианка, която е била направена на викинг с орел. Това е... Не знам, много е странно. Много... Ами, да ти кажа, не, хората толкова не си харесват татуировките, за да прибегнат към закриване, че даже след това са много благодарни, като успееш по някакъв добър начин, без да се личи или да се личи минимално, нали, хората да не го виждат. Ако успееш да се справиш с покриването много добре, наистина са много благодарни хората и просто им решаваш един проблем. Нали, не е, малко има разлика с това просто да им направиш татуировка и да е хубава, от това да им поправиш стара татуировка или да закриеш стара, защото по този начин им свършваш много по-голям, решаваш много по-голям проблем и им махаш много по-голяма болка от сърцето. Защото има някои, които просто или татуировката е супер зле направена, просто не могат да я гледат, или пък я свързват с нещо, сега някой име на бивш приятел, приятелка, нали, не искат вече да се асоциират с това нещо и много искат да го махнат. Затова са и много доволни.